Георги Ангел след победата на Витоша. Жока, завърна се в игра след дълга контузия. Първо, как се чувстваш? Ами, добре се чувствах. Интерес на истината. Не ми беше чак толкова тежко. Очаквах да ми е малко по-трудно, но мисля, че се справи добре. Като след 9 месеца отсъства. Как ще коментираш двубоя? Сладка, измъчена победа. Коментарът ти за мача? Ами всички видяхте, че победата дойде много трудно. Отбора на Бистрица защитаваше много добре. Не искаше да влезне гол. И хубавото, че поне влезне накрая. Може би така е малко по-сладко. Това бе най-важно за успеха днес, упоритостта до края или нещо друго? Да, показахме постоянство през целия матч, искахме да вкараме гол, втори, не успяхме. Хубавото, че вкарахме поне един и така заплатихме чиста мрежа и 0-0, не най-сладко. 90 минути, как ти се отразиха след вече тях, след като си ги изиграл, може да кажеш физически как се чувстваш? Ами физически съм добре, мисля, че съм добре физически. Може би имам малко психически проблеми, липса на игрова практика, но това са нормални неща, които с времето се надявам да израствам и да ставам по-добре. Благодаря.